съм, за да ви подаря 2 билета за Националната опера и балет на Украйна, които ще гостуват на 12 юни в НДК и ще играят Дон Кихот. Сега, разбира се, няма как да ги подаря просто е така. Не съм чак толкова добър човек. Добър съм, но не чак толкова. Трябва да направите следното нещо. Знаете ли какво е пирует? Завъртане. Точно така. Сега ще ви покажа точно какво е пирует. Пирует е ето това. Така, това е пирует. Вие трябва да направите 3 пируета, да мека 3 завъртания и ще получите 2 билета. Човек не може да избяга от късмета си явно, така че ще трябва да пробвам. Ще наникам някакъв валс. Ще се въртиш на валс. Готов ли си? Готов съм. Айде. Два пъти беше това. Давай още веднъж. Дай още веднъж. Айде, двамата. Браво! Браво! Заповядай 2 билета за Националната опера и балет на Украйна на 12 юни в НДК. С кой ще дойдеш? С приятелката си. Супер, ще я заведеш на опера. Водиш ли по принцип на опера, на балет, на такива неща? На театър? На театър, да, на опера ще е за пръв път.